Kelele Momeuba. Tonka pipe poi va mi c'è votunabraccia. Tonka pipe poi va mi c'è votunabraccia. Lele tonke todo Kelele Momeuba. Lele tonke todo Kelele Momeuba. Това е Килимената зала на основно училище Петър Пачвич. Тук работят децата. Тази година към фундация Духовно огледало. Това е международна организация за децата. И тази година сме към нея, докато преди години беше си кържоха към училището. Но пък участват децата в основното училище. С много голям интерес децата участват в кържоха. Искат много да направят нещо, но е трудно. Но според техните възможности достатъчно се справят с неща. Имаме много оферти за участие в всичко това, което виждате тук, изработено от децата, с изключение на килимите. Другите неща са изработени от децата. Турбички, банана, чанти, какви ли не сувенири. Миналата година децата са участвали в три изложения на кандидатската на България няколко градове за Европейска столица в Русе, в Пловдив и в Сопот. Също така години наред участва в детската асамблея в Созопол. Преди две години, кога идва тук президента, прояви много голям интерес към килима и се ангажира да окаже съдействие килима да бъде под егидата на ЮНЕСКО. В Весик Стандарт имаше пусната една анкета за килима. Разбира се, килима тогава се класира на трето место, защото нашата област е малка, но тази нямаше кой да гласува за килима. А преди килима излезна мартениците и куклите от шушияк в Кутово Койнаре. Но това няма значение. Килима е многовековна традиция. Килими са работени много векове. И така ние с нашия каражок решаваме да продължаваме традицията. Като не само работиме и пееме и живееме така добре организиран живот, видях ти под предприемачеството. Сега всеки, който желае, може да седне на нашите станове и нашите малки специалисти да покажат и да ви научат, ако имате желание. Ако имате някакви въпроси да питате за килима и за залата ни, казвайте да не досаждаме с информация. Училището имаше паралелки с изучаване на приложно изкуство няколко години, но поради недобрата политика на нашата държава, паралелките се закрива, защото няма деца, желаещи да идват в много училища. В България има паралелки по приложно изкуство. И за това няма желаещи. Така беше закрито училището, средното училище, но преди няколко години бившия министър на образованието казва, ако имате желаещи ученици, давайте ни веднага, ще разкрием нова паралелка по приложни изкуства, най-вече по килимарство. Заповядайте, кой иска да случи, да сяда и децата да показват. Работата е много обикновена и проста. Две ръце и една дупица. Слушам. Okay, има един въпрос тук от френския професор Серж Дефулон. Защо само момичета участват в кръжога? Не могат ли и момчета? Защото традиция е жените да работят чилимите. Но питам, могат ли да се запишат, ако искат момчета? Миналата година имахме участници в каражока, момчета две. Може да се записват и момчета. Last year there was also boy. But the tradition... Because I saw little boys were drinking rakia and girls. Но аз знам двама мъже, които работят чилимите. Значи може и мъже да работят. Но обикновено се работи от чилимите. There are two men who work in carpentry. Okay. In Djibouti, but the most of the сега имам желая професора да го научим да работи. Traditionally, the men only make the coring. Желая ли да седна на стана и да пробвам? И да не желаеш, ще го научим. But do you want to try? No, you have. No, it's okay. When I was little boy, I did that. Yeah, because I was in a free school. Като е бил малък, те правят такива работи, защото е бил в училище. I did like girl when I was little boy. That's why I am one. I am I was in a free school. With people, all boys and girls, and look around. Да се повяда професора да го настанима на стана и да показваме как става. Like submarine, made in Chibon of submarine. So we train, we train. Нали, аз ви искам да видала как се подготвя, къде ме станам.
She invites you to... He's going to be professor of the same need, the pot's going to be a bot. Okay, so left hand down, right hand up. Easy, don't pull too much. Tira. É assim. Drugi želasti imaju. А защо искаш? Между лекар и? Браво. А защо искаш да ходиш в Париж? Какво те привлича в Париж? Браво. Благодаря ви много, момичка. Жертвам на мето, как си правил. Nice, yeah. Yeah. So. Yeah. Yeah. Е, виж колко много момичета имаш тук да ти показват и да ти обясняват. On l'apprenait. Donc après, quand je suis arrivé dans le lycée, on est toujours bien. Калине, може да държиш камера. Къде искаш да сочи? Сега ще се. Не, професора, но трябва да се здраве. Не, ние проучим време, но да теб. Така ли? Добре. Окей. Имаме 19 минути батерия. Само 19 минути батерия има. Знаеш ли? Килими продира на килима пастракута паструта слава и на конка пастър слави песен кей се пява килима ки му приплатя дружба айде Мария достатък а са професора елате мъже ай шуру много. Поздравяйте, режим! Здраво! Раз, два, три! Как вы искренне...